Разговорът ни започна с сериозни критики към Обединените патриоти, част от правителството, щях да кажа, бъдещето, вече от вчера настоящето. И затова в студиото влиза Валери Симеонов, вече в качеството му на вице-премьер. Здравейте и добре дошли. Добро утро. Думата фашисти беше употребена преди малко. Цитирани европейски представители от госпожа Кръстева. Лъжат. Има ли от какво да се притеснявате, ако бъдат сезирани европейските институции за вашето поведение, каквато заявка беше направена вчера от Йордан Цонев, струва ми се, от ДПС? Простете, Йордан Цонев, това са хора, които... Питайте ги какво правят в тази партия. Тази партия през речта на своя лидер, сегашен лидер, Мустафа Карадайъ, вчера заяви, че е етническа партия. Някак си на никого не му направи впечатление. Кажете, какво имате предвид? Какво е казал той? Той каза, че тази партия е защитавала, е създадена за да защитава интересите на един етнос. И изрично го каза от трибуната. Върнете лента, вижте записа. След това го повторя няколко пъти, че това е етническа партия. Аз питам хора като Йордан Цонев, като госпожа Кръстева, която беше на този затоплен стол преди малко, с това звучно християнско име, фамилия Кръстева, от Светия Кръст. Какво правят в тази партия? Какво лошо има да разширят? Значи техните думи ли трябва да коментираме? Какво разширят? Желанието е ясно, им да че помагат и на други хора. Всичко е интерес, всичко е търсене на някаква изгода през политически дивиденти, през партия, която... през тази партия фактически. Нямате през тревога, ДПС. От какво да имам тревога? Това, че казал нещо Йордан Цонев. Йордан Цонев, знаете, с... какъв прякор е известен в цяла България, то от десетилетия вече. Неговите думи ли, от него ли да се притеснявам? Естествено, че това са едни квалификации, които нямат нищо общо с реалността. И сега в момента опитът е ясен. Какъв е? Значи в момента те са избрали тая стратегия да заклеймяват и да изкарат Обединените патриоти като крайни фашисти, като крайни националисти, това, като крайни така, ми, за да могат по този начин да нанесат първият, не особено така добре премерен удар върху новото управление. Прави впечатление, че няма критики към ГЕРБ, има критики само към вас от страна на ДПС. Поне аз не чух критики към ГЕРБ. Освен, нещо подобно е с БСП, ако забелязахте. Така се случи. То не се случи. Така, пак ви казвам, това е координирана стратегия. Между после тези двете партии да разправят, че нямат нещо общо. Между другото, е глупаво, доста изтъркано, износено това, че го правиха 2 години, нищо не постигнаха с това. Най-малко ще се опитат да внушат на българския народ някакви притеснения, защото той, така, българския народ е някак много склонен да приема указания или да приема препоръки отвън. И сега, като внушават непрекъснато, че Европейския съюз е против този, против онзи, против Обединени патриоти и така нататък, всъщност се опитват да подкопаят, да ерозират доверието, което е нормално да бъде, така делегирано на едно ново управление. Поне 100 дена. Разбирате ли? БСП и ДПС не са в управлението. Да. Можем и да направим обаче обосновано предположение, че техните икономически интереси по никакъв начин не са накърнени. Напротив, в случая Гергов, оказва се той, че и по времето на ГЕРБ добре му се получава бизнеса, включително и с последното решение за панира в Пловдив да стане опера. После беше отменено, разбира се, след Сумгейт от позъръка на Бойко Борисов и не само. В ДПС най-вероятно може да дадем същите примери. Няма ги в управлението, обаче икономиката върви. Нямам достатъчно подробна информация по този въпрос, доколко тези две партии са се сраснали с държавата. Определено и аз мисля така, че са се сраснали в годините. Определено мисля, че икономическите фактори са тези, които диктуват поведението на даже на цели партии, на партийни централи. Но не мога да бъда конкретен по случая нито с Гергов, нито с някой друг. А централата на ГЕРБ дали е под обстрела на тези икономически интереси, според вас? Най-вероятно, защото е съвсем нормално и съвсем естествено всеки бизнесмен да търси някаква максимална реализация или направо да го кажем печалба, опитвайки се да използва по някакъв начин общински или държавни структури. Всъщност, това е... То не е нормално. То е всъщност практика на тези 27 години преход. Много рядко в това студио ще дойде бизнесмен, като мене, смея да се похваля, който да няма една стотинка държавна поръчка.
Една стотинка общинска поръчка, една стотинка грандове, програми и прочее. Както добре знаете, аз съм със собственик на телевизия, която се оправя по някакъв начин, трудно, обаче със собствени средства. И не получава реклама нито от министерства, нито е получавала, нито най-вероятно ще позволя да получи. Имаш така, че, обвинение към вас, иска че... Да завърша само. Докато повечето бизнесмени, така наречени, не са започнали от нулата, не знаят цената на всяка стотинка и на всеки лев, не знаят какво означава да не допуснеш да ти излезе клиент от офиса, защото си останеш гладен, защото семейството ти няма да има какво да еде. Те това не го знаят. Те са свикнали така, както от началото на прехода бяха заредени с едни суми, нали, известната така приказка за куфърчетата, но това е факт, защото имаме едни пари, които са били разпределени на наши момчета, които са започнали бизнес. Някои от тях са успели, защото са имали така предприемчивост, други не са успели и са продънили. Там, където са се продънили, заводите се закриха, виждате, машините се разпродадаха на скрап. Ето това е историята на нашия преход. Това е ясно на места. И някакси бизнесът в България, приключвам, бизнесът в България някакси е свикнал да черпи дивиденти от политиците. Това показва, затова говорите тези близки връзки между политици и бизнесмени. Въпрос, имаш обвинение директно към вас, че ваш хотел или мотел е използван от военнослужащи с държавни пари да преспиват там при охрана на границата? Като казахте, че нямате никакви взаимоотношения с държавата, бизнес взаимоотношения. Никакви взаимоотношения с държавата. Мотела е ремонтиран с минимални средства, толкова колкото сме могли да отделим годишно. 10 години е правен този мотел, е ремонтиран, за да бъде пуснат миналата година, юни месец. И след като е пуснат, в този мотел, примерно, в момента има 15 военнослужащи, настанени от техните командири на поделения, които нито познавам, нито ги знам от кои поделения са, нито ще допусна някой да ходи и да лобира за моя мотел. Много елементарно. Не съм толкова елементарен. Това са точно толкова основателни обвинения, колкото че фирми на Обединените патриоти, които го хвърли Нинова съвсем безотговорно от трибуната, правили границата. Е толкова ли елементарен на мисълта? Ще настояваме за оградата и ще искаме наши фирми. Откъде са тия наши фирми? Аз нямам строителна фирма. Откъде ще намеря фирма? Или ще си поставя името, което съм градил толкова години, на масата, ще го хвърля в прахта, за да може някой да се гаври, някой такъв като главия чалгар от BTV да се гаври с него. Знаете ли, ще ви кажа, да приключа с въобще тая тъпа история с мотела, дето се пълнил с войните. Мотела е с 130 места. В момента има 15 човека. Допри това имаше при месец 12 човека. Какво да ги изгоня за това, че са войници ли? Избрали са по-доброто място, получили са най-добрите условия. В цената на спането те получават 3 яденета на ден, сутрин, обед, вечер. Суха храна, като отиват на границата. Ползват фитнес, който е за тях направен. Открит басейн 25 метра. Без пари, спа център и така нататък. Те самите се натискат, хората ходят там. Времето за реклама на мотела свърши. Ема, вие поставяте въпроса. Да, сериозно поставих въпроса. Между другото се оказа, сега като дигнаха шум за този мотел. Знаете ли какво се оказа? Оказа, че имало два други сигнали от конкурентни малки хотелчета в града. До прокуратура, до военна прокуратура. Две проверки са извършени, двете са завършили без каквото да било основание. Добре. За... Споменахте, знаете, Слави Трифонов, макар не е поименно. Споменахте Слави Трифонов, макар не е поименно. Може би поведението на Обединените патриоти в пленарната зала, когато референдума влезе вътре в пленарната зала, при промяна на изборното законодателство, ще е ясно. Ясно, разбира се. Слушам ви, мисля, че няма да го подкрепите. Защо? Естествено, че няма да го подкрепим. Защото това е един референдум, който е спечелил служебна победа. Той спечели служебна победа покрай изборите за президент. Ако не беше вкаран в същата дата, а защо е вкаран, ще питате след малко госпожа Цачева, защото ние имахме диалог с нея по този въпрос в председателския съвет. Ако не го бяха вкарали, тогава ще да бъдат обвинени, че не желаят референдума да се проведе. Обвинение винаги ще има, обаче ако този референдум... Ако този референдум беше самостоятелен, първо нямаше почти никой да отиде да гласува и резултатът ще бъде отчаяващ. А защо? Мога да ви го гарантирам. Да не е с изборите? Защото по този начин на хората им бяха бутани в ръцете две бюлетини. Едната беше ясно за какво е за президент, а втората им казваха, ето и тази бюлетина, попълнете. И така, в духа на така безотговорен експеримент, тази детска закачка, която има във всеки, я да драсна тук, я да драсна тук. Искате да кажете, че не са хората не са разбрали какво правят. Абсолютно. Какво като са 2 милиона и нещо. Това са фактите. Те не разбраха какво гласуват. Имаше ваше интервю, в което питате, примерно, гласоподавателя за кого гласувахте, познавате ли референдум, той каза, да, познавам го, много хубав човек.
Едни цигани там бяхте тръгнали. Помните ли? Забравила съм точно това, но сигурно и от това ли да вадим някакъв сериозен извод, че народа е решил? Нищо подобно. Нека да кажем истината. От едно изказване по телевизията, надали пък всички никой да не иска, никой да не си позволява да ни, никой да не си позволява да насажда на нас, на мене и на останалите хора, които не са гласували тези 4 и кусур милиона, никой да не ни насажда, че след като 2 милиона и нещо са гласували, то ние сме длъжни да послушаме техния глас. Разбрах. Знаете ли колко гласуваха за Тодор Живков? Знаете ли колко гласуваха за Тодор? Доста. 99%. Аз обаче не съм гласувал. Добре. Финал на разговора ни. Знаете ли къде ще бъде кабинета ви? Да, вчера го видях. Заведаха ни там. Къде? Еми там, някъде по етажите. Ама в зарадата на Министерския съвет. Зарадата на Министерския съвет, вице-премьер, да. С ресори демография и икономика. Икономика, да. Доста мащабно. Наистина ли вчера сте се запознали с новия министър на икономиката, когото предполага се ще наблюдавате като вице-премьер? Естествено. Кое е естественото? При условие, че той е номинация на Обединените патриоти. Да, номинация, но там сме три партии със съответни квоти вътре в разпределението. Всеки се отговаря за неговите министри, всеки се издига кандидатура и я поставя, предлага. Не го познавате, Емил. Е, вчера се запознах, не мога да ви излъжа. Искате да ви кажа, че го познавам от 2 години ли? Не го познавам. Дългогодишен шеф на агенцията по приватизация. Да, не го познавам. Да. Твърди се, че бил лична номинация на Пеевски. Да. Оборвате ли го? Той ще го обори ли? Изобщо някаква реплика по тази тема? Ами, за тази телевизия се твърди, че е собственост на Бойко Борисов. Вие ще го оборите ли? Да, мога. Всяка глупост е да оборваме. Мога да го оборя. Е, как ще го оборя? Тя да види документи имате като или няма? Говорите с МТ, значи, ще разберете, че какво? Не е Бойко Борисов. Ако има някакви престъпления, някакви закононарушения, ще да бъде на друго място. Може. Аз съм там. Ма той, сигурен сте, че това не е вярно, така ли? Не е доказано по никакъв начин. Ама сигурен ли сте, че не е вярно, при условие, че е номинация на Обединените патриоти? Вие сигурни ли сте, че тази телевизия не е на Бойко Борисов? С това съм сигурна, няма да късам ризи, но така или иначе не измествайте темата. Вие не измествам темата, не е просто ви правя сравнение. По какъв елементарен начин се създава, се демонизират хората, се очернят. Нека да го видим човека, нека да поработи, да го видим как работи. Не дейте забравя, че той е в моя ресор. Аз ще отговарям за него. Аз ще отговарям за работата на този човек, аз ще отговарям за работата и на Нено Димов и до известна степен и колегата Каракачанов, както и те ще отговарят за мене. Ние сме 4 човека и ние по никакъв начин няма да позволим провалим доверието, което ни е гласувано. Освен това, трябва да ви кажа, че аз гледам като на целият Министерски съвет, като на екип. Един от нас да се издъни, всички сме свършили. Така че залога е много голям. Отговорността е много голяма и никой не иска да си губи години. Добре. От живота, за да бъде оплют накрая. Добре. Както ще направят сега следващите, които ще влязат в този съд. Какво ще направят? Вероятно няма да каже някои добри думи за нас, господин Кутев. Добре сте дошъл, господин Кутев.